как се казва стадионът на Славия? 6 въпроса от 6 напълно различни теми. 3, 2, 1. Александър Шаламанов. Къде пада ударението в името Мария? Тук не гледай как се пише, чуй как го произнасяш. 3, 2, 1. Въпрос номер 3. Как наричаме женски кон? 3, 2, 1. Кобила. Каква е абревиатурата на Български държавни железници? 3 букви, които почти всеки българин е виждал. 3, 2, 1. БДЖ. Предпоследният въпрос е: колко струни има стандартната цигулка? Абонирай се за още знания! 3, 2, 1, 4. Ако си 5 от 5, май вече заслужаваш място при жирафчетата. Абонирай се! Последният е от онези думи, които всички използват, но не всеки знае как се казват. Как се нарича приспособлението, с което заключваме врата отвътре чрез плъзгане? Прати го на най-умния си приятел да го проверим.